И така, ето ми последната кола, която няма мотор, тя е електричка. Това дори не знам каква марка е. Всъщност това е изпълнение на Volvo Polestar. Polestar 2 даже пише, това може би е V2 Edition. Ето кабелярките, къде е мотора? Не са сложили мотор. Тя е изцяло на ток, ще трябва да се вземете обаче преходник, със сигурност. Иначе кабеларка има. Аз не съм фен на токаджиките, за мен това трябва да ги продават в техномаркет, като тротинетки. Ако имам жена, дори на нея не бих купил такова нещо, няма да се излага. Ще ми се смеят, просто ще кажат на бобката жена му, кара токаджи. Не, по-добре си кара там тротинетка, ако нещо не. От към щета има тук липса на фар, алуминиев капак, който е изкривен, за съжаление. Тя е тук ударна. Ужас, тази врата и тя ако алумин. Тя е алумин. Честито. Сега ще трябва да намериш и две врати. Я вижте, тук свети му Do not drive. 160 мили има рейндж в момента. Отворен му капака, 64% батерия на 160 мили. Това какво прави? 270 км, нещо такова. Тя ток има, бе. Има климатик, може да си пускате климатика. Климатика. Как взеха духа, даже. Гледай, чак навънка взе да духа, човек. Шкъв то климатика, луд. Че вижте колко готино лошче. Добре, много странно лошче. Това наистина е градски автомобил, който да си ходите на работа с него до магазина, евентуално си взимате там каквото си купувате. Тясничко е вътре, признавам си. Тук има някакви части даже. Ето го и отпред, отходя си отзад. Ето го и отпред, отходя си отзад. Вече съм часа. Окей, бива. Тук сипвате горивото, ама друг път. Чак ще кара. Падат му седалките, което е добре. Супер, бе, какво? Резервна гума сигурно има. Поне един суббуфер да бях сложил, но то пък ще да харчи ток. Бива е колата, не е чак толкова зле. Сега, тук че има щети, това са си нормални работи. Лошото е, че това алуминий не се изправя, той се пука, може да се скъса. Още повече ще трябва да се нагрее до червено, там нагрели се до червено, влизаш в лютеницата и така как влезеш в лютеницата стават проблеми, знаете. Така че и тук горе-долу е така.